Здравейте, здравейте, приятели! Ето ни отново с едно табло на Passat B5.5. Мисля, че е на италиански език. Днес ще правим възстановяване на подсветката в ново синьо заводско, така пожела клиента, и ще възстановим малкия дисплей, тъй като от високата температура поизбледнява. Вече какво ще бъде нивото на възстановяване на самия дисплей зависи от това колко е повреден вече самия дисплей, колко е дефектирал. Но при всички положения ще бъде много по-добре, отколкото е бил в момента. И така. Сега ще разглобим таблото и ще пристъпим към смяната на подсветката. И малко по-късно вече ще ви покажем и крайния резултат. Здравейте, здравейте отново, приятели! Ето ни и по-късно вече с сменената нова подсветка в синьо. Виждате, много синьо. Реновиран дисплей, защото вече нямаме никакво избледняване. И така, като цяло това е вече смененият вариант на този километраж, който по-рано ви показахме, с нова подсветка. Ето го. Ново синьо, ново зелено на мигачите, ново червено на стрелките, на дисплейчетата също ново синьо, изцяло реновиране на километража. Ако и вие имате нужда от подобна услуга, свържете се с нас на нашата Facebook страница. Ще ви очакваме там. Благодаря ви и до скоро!